Здравейте отново с въпросите ви. Марио Развигоров се интересува от работата на предното крило на Red Bull, дали при положение, че Red Bull разполага с изключително предимство в бавните завои, а откадите от видео записите се вижда много добре как при ускорение на правите предното крило се огъва, осезаемо страниците, дали има някакво нарушение на правилата, още повече, че имаше наистина завишени изисквания към така, измененията на структурите на правилата, доколко е легално всичко това. Значи, тук има известно противоречие, значи ако той е бил според това, което е наблюдавал Марио Развигоров в бавните завои, а крилото се огъва бързи на правите, винаги има изисквания, винаги има измервания, които се правят и в момента се правят към здравината и стабилността на всички компоненти, не само предното, но и задното крило, дали се огъва. Всички тези неща се измерват и при положение, че автомобила, окей, те са статични тези изследвания, отговаря на изискванията, той върви напред. Сега това, че може да има различно изменение на компонент в хода на самото движение, това сме го виждали всички години наред. Но пак казвам, правилата са спазени, за да може колата да бъде пусната. Аз съм сигурен, че Red Bull специално след тая скорост, която показа в началната фаза на шампионата, измерва многократно с всички възможни начини, по които това се прави. Теглото в страни на предното крило, огъването, всички елементи са измерени. По-скоро, това, което има като, как да кажа, теория за постигането на тяхната супер висока скорост е свързано с работата на окачването. Не случайно и Ферари, и Мерцедес работят по промени в окачванията за следващите състезания, защото се смята, че не толкова самите елементи се изменят като позиция, колкото колата слиза при определена скорост и това намалява челното и съпротивление. И вече, може би, тези ъгли, аз не знам точно какви са при кадрите, от които това се вижда, дават подобна перспектива. Но пак казвам, ако има подобен тип промяна, не е легално, ако говорим пряко на въпроса, да има подобно изменение извън правилата. Говорим и за изменения. В момента има много изисквания за стабилността на пода. Примерно пода не може да мръдне като извивка в краищата си с повече от 2 см и половина. Миналата година беше със съвсем различни параметри и то нагоре в по-голяма степен, надолу по-малка степен. Сега има завишени изисквания и за тези страници. Всичко това се измерва и ако има нещо като отклонение, то се хваща, но цялото поведение на Red Bull във въздуха е тема на специално обсъждане. Или как точно се обтича и задното крило, за което отговарях на някакъв въпрос, който бяхте изпратили с отварянето на DRS. Всичките елементи всъщност дават превъзходството на Red Bull в момента. Не е само изменението на един конкретен детайл, пък бил той предното крило, от което зависи толкова много. Red Bull имаше подобни извивки на предните крила преди години, много по-видими, много по-важни бяха тогава, защото тогава структурата беше различна. Сега не мисля, че това е определящото за тяхната скорост. С скоростта им завоите всъщност е може би съвсем не най-голямото им предимство. Астън Мартин, да речем, са много близки като представяне в завоите и затова очакванията са да има някаква съпротива срещу Red Bull от страна на Астън Мартин, конкретно да речем в Монако. Дали ще се случи, предстои да видим. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.